Здравейте, драги зрители! Здравейте! Добре дошли в нашия сайт! Всяка прилика с други лица е напълно случайно, но има една разлика. Разликата е, че тук наистина ще получите информация за астрала. Не само за астрала, ще получите информация за езотериката, като нещо свръхестествено, като наука, като загадка. И не само това. Ще разберете от какво да се предпазите в тази област, къде биха могли да ви измамят, къде да ви намерят на съществуваща магия или нещо друго подобно. Ние сме тук да ви предпазиме от измами. Доверете ни се. Доверете ни се. Споделяйте всичко, което ви се случва. Споделяйте с нас, споделяйте с други хора. Ние сме на ваше разположение. Разбира се, ще има и предаване на живо. Ще се постараем да го направим. И така, желая ви приятно гледане. Дано да ви бъдем полезни. Приятно гледане от мен. И от патицата Тонайка. Чао! От малкия зелен змей. Чао!